автомобилизъм с българско участие в чужбина и след това пак се връщаме вече изцяло на футболните теми, защото те са свързани с Левски, ЦСК, менеджера Лъчо Танев и останалите неща, които са ни подготвили. С Гърция нито тежките атмосферни и финансови условия през изминалата седмица успяха да спрат българските състезатели по офроуд, за да вземат участие в първия кръг от новоучредената Европейска рали рейд купа. Автомобилисти, мотоциклетисти и атевисти штурмуваха тракторните барикади на гръцките селени, а в последствие взеха почти всички купи от Македония. Състезанието в района на Солун също бе първо по рода си за южната ни съседка. Рали Македония събра на старта си общо 44 екипажа, но ако трябва да бъдем обективни, именно родните състезатели спасиха надпреварата и я направиха зрелищна и оспорвана. Съвсем логично е, че българските екипажи наложиха тотално надмощие, за да триумфират на финала. Страната ни бе представена от 7 екипажа в клас автомобили 4x4, 3 в клас АТВ 4 колки и 1 мотоциклетист. С АТВ машините се пуснаха фирмените пилоти на Зундерт Екстрим Петър Ценков и Тодор Христов, които караха последните модели Can-Am Renegade 800. На практика идеята на двамата бе да направят своеобразна тренировка, която да е част от подготовката им за осъществяване на мечтата бъдещо участие на българи в рали маратона Дакар. В изключително тежките атмосферни условия край Солун, температура от минус 8 градуса, мъгла, дъжд и много силен вятър, Петър Ценков безапелационно грабна победата си в класа, а Христов претърпя контузия в първия ден и не успя да финишира. Ценков диктуваше темпото от старта до финала и не позволи ранното му лидерство да бъде застрашено, въпреки проблемите, които изпитваше заради непригодената за условията екипировка. Другият ни представител в клас АТВ, младият Стоян Козаров, също стартира отлично, но в края на първия ден претърпя хипотермичен шок и бе отведен в болница, прекратявайки участието си и заради техническа неизправност. Представителят ни при мотоциклетистите Димитър Боевски получи също повреда в навигационните уреди през първия ден и въпреки отличната си езда във втория не успя да влезе в тройката, класирайки се на 4-то място. Един от проблемите му беше и уловките в правилата на надпреварата, които целят каране за точно време, а не с максимална скорост, която той демонстрира. Първите 3 места окупираха гръцките райдери, които се отнесоха с респект към нашия пилот след победата му през есента на Балкан Офроуд маратона. Всички те с нетърпение очакват поредния маратон през септември, който се очаква и да е много по-интересен, богат на маршрути и с състезатели от почти цяла Европа. Тотално надмощие обаче наложиха българските екипажи при автомобилистите. И в двата дни за челната тройка борбата се водеше между българите Ивайло Върбанов, Траян Траянов и Николай Колев. Въпреки тежките условия, офроудерите не върнаха къста и окупираха почната стълбичка. И тук се получи разминаване между най-бързия и победителя. И в двата дни варненски екипаж на Колев се движеше недостижимо и безпроблемно, а Върбанов с новото си Mitsubishi Pajero страдаше от проблеми с двигателя. Въпреки това обаче ниското темпо на Иво му донесе по-точни резултати с влизането в съдийското време и той се качи на най-високото стъпало на стълбичката, изпреварвайки заслужаващия втора позиция екипаж Траян Траянов и Стилян Маринков с Тойота, а Николай Колев, Димитър Колев с Нисан Патрол останаха на трета позиция. С огромен интерес очакваше представянето на Руси Русев с новото си Mitsubishi Pajero Evolution, но той имаше лек инцидент, след което остана без спирачки и реши да не рискува. Адмирации заслужава чумец Петър Минчев с Тойота, както и бургаски екипаж на Станислав Георгиев с навигатор титулярния пилот Явор Атанасов и Таню Танев, който след хиляди примеждия стигна не само до старта, но и финишира. Следващия кръг от Европейската купа е през месец април, отново в Гърция, но на остров Евея. Ние ще скочим и до Анталия, и до Кипър, всъщност главните действащи лица в червено. С цел промяна в целият този процес. И това, което счетохме за необходимо, е да концентрираме вниманието си върху 14 вида спорт. Разбира се, имаше